е центъра на Русе. Дойде и този период от годината, когато трябва да ставаме 3-4 часа да ходим да покажем малко. Днеска ще е към Вържия мост Беляново. Следващата ни 4 км на Басарбол. И оттам някой към морето, други към реката. Стига съм сега Осло да ходя на мястото да се събираме. 4 часа града пълен е. Неочакван обрат. Историческия музей. И продължаваме към Басарбол. Не излизаме от града, чак стана студено. Но стискаме зъби. Какви години дойдоха да минавам покрай складовете и нито едно куче да не ме подгонило. Наистина тънах много рано. Чак може да се замислям дали не съм объркал часа. И от бензостанцията ни скачат. Продължаваме. 10 км и нито едно куче не е скочило за сега. Супер. Влязохме в Басарбол. В града 26 градуса 27. Тук са към 14. Направо ми замъзна камбата. Ойт! И най-хубавото нов асфалт. Отбиваме отстрани. Митака да къде е трябвало с тези десаги. Доброто Митак. Ахмовето или Балкан. Супер, супер. Да ходим да лющим кафета и за сега толкова. Доброто. Доброто. Човек да не си вземе кафенци и веднага го усеща, че идват. Доброто. Светлата си от спиците. Лъщи. 5 часа и 8, добре, събираме се. Залеза. Супер, излизаме от Басарбол и продължаваме към Иваново. Да качим баевите, докато ни е на пеко. Продължаваме. То с тези саги бая царевица ще откадне. О, даска ли ти ли? Ама то трябва към морето да се ходи с толкова много царевица. И напича. Божи, че това не е гледката. Айде изгрева. Супер. Селфи маняците. Гал Иваново тавахни влака. Пък май на другата посока. Не е за нас. Още чака, има шанс. Добре дошли до тия могили Twin Peaks. И се почва водния цикъл. Да. Сейкаджи ще ми кава тя.
ще бъде докато ни излежим от Велнгили чак. Поне този влак да хванем. Влакът става чака. Айде, излизаме от Велнгили. Ей, що ќе те пасат. Гюръците. За да избегнем главния път, тут се бяла. Хванахме, опа, лек алтернативен маршрут. Айде към Ценовския бой. Дай! Там кой трябва да се качим. Железния мост. Хайде, излизане от Ценово. Остана следваща цел. Беляновския въжен мост. Днеска само на ремонти ни върви. Две могили, пътя за Новград. Изненада, пак ремонти на пътя. Главното е, че са бачка. Нов асфалт, малко камъни, нов асфалт, малко камъни. Добре, нисни терен. Оп. Супер. Спонтанно решение в Джулиница. Отиваме да видим Марковия кръст. Километър 800. Напред сме. От време на време трябва да се побутва малко. Общо 200-300 метра до Марковия кръст. И каква гледка се отправя отпреде. Супер. И стигнахме да се разходим сега да видим надолу какво става. Марковия кръст. Видите шпакове как дрънчат и се лъзгат. Излизане от Джумовица. Тигрите ще наподгонят ли?
Спът още, спът. Събудихме хайванчета само. Айде, много гад. Там ще спим ли? Или? Продължаваме. О, гад! 75 км от Русе. Продължаваме напред. Цех за консерви. Ти гладен ли сега? Да видим. По една консерва да сгънем. Едно русенско варено. Кривина. Супер. Малко водата липсва, ама. Продължаваме. Или сме Беляново. Да направим една бърза пауза. Да видим нивото на рекичката как е. Супер. На ръба на скалата. Супер. Айде, Беляново, Въжения мост. Да търсим да пием някаква вода. Че лека по лека напича вече. Доста е повалял. Главния път, оттам дойдох насам и се пуснахме скална църква Белцов. Въжения мост на Пловдив. Имаше ли вода някъде напред? Почваме да приключваме с водата. Момента на истината. Айде. И къде е мостът?
Не се вижда как са накацали штъркелите. Стъпваме горе-долу където и гредата. Месец беше добре, когато се пускахме с канута, ама вече не е окей. Кметство Беляново. Продължаваме към Ценово да пинем нещо. Зажадняхме вече. Гледат стъпките за магистралата. Магистралата. Най-хубавата част от пътешествието да качиш Ценовския баир. 14 км газ нагоре. Тук ни е на Пековч 11,5. Някой кара да го пускам този баир? Не. Аз пуснах ли го? Да. Ай катир сега ти доя къва. Никса да го кажа някой да кажа повече 7%, 7,2. Чакай там горе. И като се качим там горе, пускаме и още един път го качваме. Ай, че берем душа тук. Айде към Русе. Започва с паветата. Какъв късмет извадихме и влака идва. Между две могили и Иваново. Даже фанахме и зелената вълна. Айде Басабовския бай, последната мъка за деня 18%. И газ към кена хладно и да лющим някакви студени питиета. Прибрахме се и днеска. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up.
double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast, yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice, the time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice, the time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go